Андрей Иванов за 3 точки. Денис Агре. Андрей Иванов. 3 точки. Чадър на Андрей. Още един чадър. Андрей Иванов с борба. Андрей Иванов за 3 точки. 3 точки за Андрей. На 64. Андрей Иванов. Отново. О! Страхотен Андрей! В бонус. Топка за Андрей Иванов. Браво на Андрей. Свободна позиция. Андрей Иванов. Обърна се. Браво на Андрей. Андрей Иванов. Андрей се справя. Андрей. 9 секунди до края на атаката. Много хубав пас. Андрей Иванов. Андрей Иванов. Това е Васко Михайлов. Това е получават по-малко игрово време. Също показаха, че са... Изключително изпълнение там. Изключително изпълнение. Андрей Иванов ще време. Също изключително изпълнение там.